Стяга ли? Да. На всичко стяга. И на ръчичките стяга, и на лаката, и на кръчета. Много стяга. Искам да ми ги... Искам да... Не мога сега... Чакай. Как падам? Чакай, махни ги от ръцете. Ти не можеш ръцете. Махни, дай да ти ги махна тези от ръцете. Не. Татинка, дай да ти ги махна тези от ръцете. И лаката. Добре, и лаката ще ги махна. Ела. Ела да ги махнем тези. И кръчетата. Крачетата ще ги оставим, иначе ще си издареш колената. Ела да ги махнем. А кога се ги свалим? Като спреш да караш тротинетката, ги сваляме веднага. Тати, не мога просто. Дай ми ги. Дай ми ги. Пирам, накарам на Дай. Ето. Айде. Това ти пречи най-много е това. Тези ти пречат най-много. Не, искам всичко да ми свалиш. Дай. Всичко. Да си карам без тези. Така, сваляй. Когато стана повече голям, да си я карам. Тези на... Добре, айде да свали ги тези. Макар че тези е добре да ги държиш. Защо? Защото може да паднеш и да си ожулиш лакът. Коляното със сигурно ще го ожулиш. Лаката може също да го ожулиш. И затова са тези протектори. А ръчичките, ако ги... И ръчичките най-много да се ги удареш. Ама там минава по-бързо. Чакай, дай ми ги, не дай така да сецеш. Дай. Дърпай сега назад, чакай. Не ми харесва. Те не са направени за удобство. Тези протектори. Те са направени за да те предпазят, като паднеш. Я карай сега, виж. Сега трябва да е по-лесно да се кара. Не е по-лесно. Пак ли коляното ти пречи? Да. Ще свикнеш, бе, тати. Не. Гладен ли си вече? И кръчетата. И кръчетата се свали. Мисля, че си ти добре така на колената. Ще свикнеш. Там най-лесно се свиква. Най-малко пречат. Най-малко пречат тези протектори. Искаш ли да ги свалим? Какво реши? Ще ги сваляме ли? И кръчетата да се свалим. Майте. Няма да карам въобще тези. Без протектори ще караш, така ли? Да. Само ако се спъна някъде, веднага да си сложа всичко. Ако паднеш. Да. То вече няма да има смисъл тебе, така ще боли. Не. Утре се си ги сложа. Добре.
Отлепи ли ги отзад? Така. Много трудно се свалят и много трудно се обличат. И не ми харесват въобще. Чакай, това ти е панталон. Дай ги. Тук не си го откопчавате. Айде без протектори си. Ще караш ли сега? Не, няма го да кажа. Добре. Няма да караш. Айде тогава да хапнем. Не, няма и да хъпвам. Ти гледаш филм. Искаш ли да лягаме? Я се обърни към мен и кажи чао, чао.